Искам да споделя с вас, че снощи молитвата на богослужението по интернет на 5.10, нали, точно преди една седмица, 2017, ме докосна, много ме докосна и почувствах Божието присъствие. Аз имам доста време проблем с лявата челюст и снощи почувствах освобождение, а на службата помните, че имаше слово на знание за изцеление на челюст. Значи на службата имаше слово на знание за изцеление на челюст. Преди не можех да си отварям устата напълно и е имал периоди, в които съм имала силни болки. Но от снощи започнах да си отварям устата напълно без проблем. Слава на нашия велик Бог. Мадемирова. Лявата челюст. Някой получава изцеление тук. Лява челюст. Приеми изцеление в името на Исус Христос. Раздвижи челюстта, лявата страна тук, челюстта или мускула, имаш тук проблем, приеми изцелението, раздвижи и приемаш изцеление в мощното име на Исуса Христа от Назарет. Благодарим ти, Господи.